двора на 22-а гимназия, аз на 4 години хода с едни момчета, играеме там живеехме на Пенчо Славейков и те много ми се смеят, защото аз не знам от кой отбор съм. Те викат, ти от кой? Викам, не знам. И по едно време виждам баща ми как минава по Пенчо Славейков и аз тичам през целия двор, викам, тате, и той какво бе? Викам, ние от кой отбор сме? И той вика, как от кой? От Левски? И аз се връщам много горд. И они викат, какво се надуваш? Викам, какво бе? Аз съм от Левски. От тогава аз съм левскар. Ти, Саша, помниш, от потомство на левскарка съм. Всички просто в моето семейство бяха от Левски. Естествено и децата стават от Левски. Както сега моята внучка ще стане от Левски, Катерина. Няма начин. А ваше първи спомен, но така съзнателен от Левски какъв е? Спомням си, че ходих с дядо ми на стадиона, защото живеехме на Венелин, точно до стадиона националния. И ме водеше тогава той на мачове на Левски, но сами много не си спомням точно с подробности, да. Въпреки, че съм малко по-малко от Сашо, ние сме набори, аз съм вече стара левскарка. Но след това вече като станах така девойка, всички, даже вече бях жена, почти всички от отбора Левски ми бяха приятели. Първи приятели сме с Боби Михайлов, с Наско Сираков, с Емо Велев, с Гибона. Бяхме в една компания и може би, защото и тогава всъщност е било така, че манекенките са си дружали с футболисти, защото аз бях тогава моделка, Саша бях аз. И така бях в левскарска среда и Левски, но сме правили големи щуроти. Например, започва матчи, сме вкъщи, сме се събрали и примерно вкарват на Левски. Играе с някой отбор, вкарват един гол и ние започваме с Валя, моята приятелка, която е зверска левскарка на Орлин Горанов, съпругата. Започваме, разместваме всички мебели. Дърпаме канапета, гардероби, телевизори, всичко разместваме и почваме да бием. Тогава разбрах, че така ще се прави. Местихме мебели. После един път много се нервирах, нещо пак ни вкараха гол, взех парцала, викам, ще измия пода, не искам да гледам. Щом взех парцала, вкарахме, викам, край, ще се мие пода. И всички ви се смееха, викат, кацето са от тях големо чистане, пада и разместване. Левскари, кажи ти. Отидах да гледам един матч, такъв приятелски матч, като подготовка на пролет на стадион Раковски. Играха Левски и чакаме да видим Гунди. Излиза Гунди и сяда в един Volkswagen Костенурка. Значи тогава още не е имал Алфа Ромеото. И искам да ви кажа, че жени с бутуши над колената, така се носеха тогава, бутуши над колената, мини поли и макси и палта, легнаха на капака. Ама легнаха на капака и на вратите 10 на 15 жени. И това е в социализма, нямаше такива фено. И той стои, колата работи, той е много скромен човек. Много странно, той не беше женкар. И седи така усмихнат и ги чака. И те лежат, и така правят през стъклото. И той стои усмихнат. И те седяха, дръпнаха се и той каза така и тръгна. От тогава беше така тази работа. За него то беше истерия. Той изключителен красавец беше. И страхотен пич, разбира се. Кой ви е най-скъпия спомен като привърженици на Левски? Гунди ми би доспа. Ходих да гона топките. На стадион Васил Левски, нали, че има деца отстрани да гонят топки. И ние отидохме един път, бех 12 на годишен, трябва съм бил, 13, да гонят топките. Обаче вали дъжд и те не загряват на игрището, а гряват вътре в залата. А в залата има хамбални врати. И той, много от децата застават, те бият във вратите удари и застанах аз да му паза. И той вика, ще ти вкарам и се хили. Не ме познава въобще. Обърна се с гръб и аз го чакам да се засили, да иде да засили. А той е чукна с пета, както беше с гръб и вкара. Викам, аз не бех готов. И той се смее. Бил ми е доспа Гунди, да знаете. А помните ли някакъв така паметен матч, който е... 6-3, като бихме ЦСК, аз бех на Люлин и ги слушах по един транзистор. А 7-2 бех на стадиона. Бех на стадиона, сектора зад вратата. Моля ти се. Ходех и отивахме после на поклонение на паметника на Левски. Обаче милицията не даваше да ходим и заграждане. Защо? Ние не искахме да правим бунт. Искахме поклонение. И ни биеха с палките. Нали, Саша? Само Левски.
Правили ли сте нещо щуро, освен това, което е със местенето на мебелите като фенове на Левски? Ходихме на мачовете на Левски в провинцията на всичките, обаче се качваш на влака нощния, но гратис, нямаш пари за... И пътувахме до Бургас, например, пътувахме към 500 души. На всяка гара свалят тия по 3-4, обаче те не могат да спрат всички. И стигнахме накрая в Бургас. Там в една закусвалня се нареждаме и един подава чини през това, так и накрая плаща една супа. И ядем, след това влезахме на стадиона, знамената напред насочени и цялата тумба тръгва и който мине. Гледахме мача и след това пак на влака гратис. Тъй като повода е участието на Левски в европейските клубни турнири, вие казахте, че си спомняте този мач. Не съм бил на него, но си спомням, че ще играе с един отбор с едно засукано име, ужас. Тогава, да, много засукано име. Даже колкото си баща ми ходи. Доколкото си спомням, ние ги елиминирахме тогава. Но не съм бил на мача. Това го помня. Бил съм 10 годишен, помня го смътно. Много трудно може да си намериш тогава билети да влезеш на мача. И ходехме гратис да влизаме някакси, защото нямаше билети. Да. Нямаше билети. Веднага се изкупува. Изкупуват се билетите и няма, и вънка търси се като пред кината, търси се повече билети и държиш примерно 2 лева, беха пари в социализма, и този дед проверява билетите, къса контролите и така. Първите няколко пъти потънах от срам. Като дръпне им, че ми падне ноката, разбираш, и така ги взима. И та пуска. Кажи, мамо, само Левски. Ето, писачето е Левски. Само Левски! Оле! И аз. Бог прощава. Левски